трябва да седи. Трябва да седи. Трябва да седи. Той ти казва, дали си лук, какво си. Няма какво и да правиш, тя ми трябва да седи. Заставаш на... на всичко. Ой, като... като той само ви го показа като... как влиза ъгъл. Как да влиза ъгъл. Хочеш да бъде по-пълно.